Ми направихме така една доста важна победа. Играхме срещу един изключително класен отбор. До голяма степен аз мисля, че тази победа ще ни даде уверено и самочувствие за в бъдеще. Но ние не трябва да летиме в облаците и да мислим, че с тази победа едва ли не е отборите, с които играем в следващите матчове, с по-малко усилие ще ги победим. Напротив, трябва да бъдем мотивирани и концентрирани във всяка една среща и да искаме победата повече от противника. Ако е липсвало самочувствие до момента, сега това може ли да се промени, защото част от футболистите казват, че това им липсва самочувствие? Аз казах и вчера, тая победа неимоверно ще ни даде самочувствие и повече увереност. Очаквате ли обаче от тук нататък същите ни съперници да променят отношението си към България и да ни приемат на доста по-сериозни, да играят по-сериозен начин срещу България? За мен е важно ние как ще играем. Не е чак толкова важно противника как ще играе. А вие сами видяхте, когато така изпълняваме на 100% задълженията, които имаме в мача, когато сме задружни, когато се раздаваме до голяма степен на максимума на възможности, имаме шансове да победим. На какво давате това първоначално стъписване в първите минути на момчетата? Прекалено голям респект към футболистите на Португалия. Това ли беше отговора ви на по-скоро ответния удар на критиките, които имаше срещу вас, срещу целия ни национален отбор? Последния квалификационен цикъл и последните месеци? Не, вижте отговор. Какъв отговор? Ние сме тук, за да свършим определена работа, а отговор на никой не дам с този матч. Ние вършим нашата работа, стремим се да я вършим по най-добрия начин. Вчера успяхме и имаме се 3 дни матч, в който така трябва да бъдем максимално концентрирани и мотивирани. И той на следващ матч да бъде по-добър от той, който беше вчера. А по-труден ли го очаквате да бъде този матч? Определено да. Определено да. Поради ред причини, но аз се надявам в дните, които имаме до матча, да се подготвим психически най-важно. Е най-важното нещо за него. Разбрахме, че Мони Славчев отпада, някой друг има ли с проблеми и какво е неговата травма? За жалост няма да мога да го използвам, така Мони се включи по един много добър начин вчера. Другия футболист, който отпада, това е Кристиан Малинов, отива в младежки национален отбор, защото и на тях им предстои изключително важна среща. Казахте ред причини, поради които очаквате матча с Македония да е по-труден. Какви са те? Не, аз няма да конкретизирам пред вас. Но най-важното е ние да вземем мотивиране, защото матч ще бъде така много по-труден от това, което беше вчера. Очаквам самия матч, очаквам една много по-твърда и на моменти груба игра. Така си мисля аз. Може да очакваме и промени в състава с оглед на това, примерно да вие да експериментирате и с друг вид тактика или други футболисти да пробвате? И мислите да викате някой нови футболист? Да, и може би да се появи някой нов на нова. Не, най-вероятно няма. Най-вероятно няма. Така ден за ден ще следиме състоянието на тия, които изиграха голяма част от срещата и ако някой има уморен и така няма да е на 100%, може и да ме промени. Така ли искате да изглежда България срещу силните отбори? Не срещу силните. Не срещу силните. Срещу някои доста колебливи моменти в този матч. Нормално е. Нормално е. Класата на Португалия, повярвайте ми, е така доста голяма. Ние във всеки един матч трябва да изглеждаме по този начин. Дали ще играем срещу Португалия или срещу който и да било, това е начинът, по който трябва да изглеждаме. Като мотивация, концентрация и себераздаване. Тук казаха, че нашите футболисти казаха, че португалците били изключително нервни след мача. Какво ви каза вашия колега? Поздрави, освен да се поздравите след края. Поздравихме се, пожелахме се успехи, нищо повече. Вие споменахте няколко пъти мотивацията. Смятате ли, че може да е на по-ниско ниво с оглед на факта, че Македония не е разполага с класата на Португалия и няма звезди като Роналдо и останали? Не. Трябва да бъде същата. Трябва да бъде същата. Трябва да подходим по абсолютно същия начин, независимо срещу кой противник играем. И аз се надявам така дните, които има до тази среща, да се подготвим. По принцип българските треньори не коментират индивидуалните представяния на играчите. Този матч обаче беше по-специален за двама от нашите футболисти. Няма как да подмине. Първо Влазо Стоянов, след това Марселино. Какво ще кажете за тези две момчета, които донесоха победата срещу Португалия? Вижте, особено Влазо Стоянов, аз мисля, че това му е най-добрият матч в професионалната кариера до момента. Марселино така стремеше се да изпълнява всичко, което имаше като задачи. Отбеляза гол, което е така за неговото самочувствие, за
за да има повече увереност за напред, е изключително добре, но така ние не може да подминем и всички други, които взеха участие в срещата. Всеки така се бори и се стремеше с всички сили да защитава цветовете на нашата държава. Започваме този цикъл оптимистично. Как искате да го завършим? Не, още по-оптимистично. За мен е важно да играем всеки матч на максимума на своите възможности. Първи повиквателни за Карабелев и Тони Тацев, те обаче не дебютираха. Не беше ли по-добра идея да останат при младежите, където играем квалификации? Не успяхме да победим Уелс. Вие явно не сте били на предната пресконференция, аз казах. Двамата повикани от младежкия национален отбор е съгласувано с треньора на младежкия национален отбор. Така че дали трябва да останат там, дали трябва да бъдат в това отбора, аз имам разрешението от Тони Здравков. Сега той има нужда от Кристиан Малинов. Кристиан Малинов отива и до вечера се присъединява към младежкия национален отбор. Right.